Здравейте, приятели! Днес ще си говорим отново за емоциите, но днешната емоция, която съм избрала да си говорим за нея, тя е болката, тъгата, мъката, меланхолията. Да, малко тегаво, но днес ще си говорим за тегавите чувства. Онези, дето раздират душата и ви боли от тях. И ви е тегаво, и ви е гадно. Съжалявам за минорния тон на това видео, да се опитвам да го направя възможно най-забавно и да видим позитивната страна на тези емоции. Какъв е урока от болката, тъгата, мъката? Какво всъщност ни показват тези емоции? На къде насочват нашия фокус и внимание? И както ако сте гледали видеото за гнева, ще разберете, че всъщност всяка емоция ни носи една много ценна информация и едно много ценно знание. Ако ние не прегърнем това ценно знание и не го вземем и не го приложим, тази емоция ще продължи да съществува в нас и ще продължи да се повтаря и в други ситуации, и в други моменти, докато ние не се свържем напълно с нея, не я почувстваме изцяло, напълно и не осъзнаем нейното послание. И точно за това за мен тези видеа са много ценни, защото те ще ви дадат възможност да се освободите от тази емоция. Защото веднъж, когато сте почувствали, това не е достатъчно. Да, това е първата стъпка, но ако не завършите цикъла с това ме учи тази емоция, дай да си го взема, дай да го интегрирам в живота си, така че да не ми се случва, не да не ви се случва, но да не го преживявате това нещо по същия начин отново, да не ви засяга, да не ви боли от него. Съответно, както разбрахте, болката, тъгата, мъката, това са едни емоции, които ако дълго време са потискани, те водят до депресия, до меланхолия. И всъщност какво означава депресия, меланхолия, какво означава да ви боли от нещо твърде дълго време? Това означава вие да сте застинали в нещо минало. Вие да сте искали или дори да продължавате да искате вашата реалност, в която живеете, да бъде по различен начин. Имаме едно много хубаво видео за контрол. Не знам дали съм го качила преди това или след това. Ако съм го качила, ще ви го оставя долу. Но контрола в този случай е много засилен. Замислете се, всъщност, ако вас ви боли от нещо, какво контролирате, какво искате да промените, да не бъде по този начин, по който е. Но вие всъщност, защото чувствате безсилие, вие усещате, че не може да го промените, въпреки че искате то да бъде по различен начин. И там започва едно страдание, и там започва една мъка, и там започва една депресия, че вие сте застинали в нещо минало, което всъщност няма как да се промени, няма как да бъде по различен начин. И дори и да може да бъде променено, то изисква някакви съзнателни усилия от ваша страна. И ето тук идва всъщност урока на емоциите. Урока на емоциите е, освен да разберете какво е това нещо, което не пускате, кое е това нещо, което не приемате във вашата реалност. Било то, че не приемате, че вашия партньор е задник и той никога няма да се промени и вас ще продължава да ви боли всеки път, когато той се държи като задник, защото знаете, че не може да направите нищо по въпроса и си зависи изцяло единствено от него. И вашата отговорност е само единствено във вас самите. Дали ще поставите граници, как ще ги поставите, дали ще останете с него и така нататък. Съответно, болката, мъката и тъгата ви учи кое е това нещо, което се опитвате да контролирате отвън, кое е това нещо, което не може да пуснете отвън. Решили сте, че ще бъде така по този начин и това е. И съответно ви учи да прехвърлите фокуса вътре в себе си. Кое е това нещо, което може да контролирате тук и сега, в сегашния момент. Кое е това нещо, което зависи от вас. Какво може да направите вие самите за тази ситуация да не бъде по този начин. И съответно, когато осъзнаете, че нищо не може да промените във външния свят, може да промените само единствено вътре себе си, това ще ви даде успокоение, но това успокоение ще дойде, ако вие решите да предприемете конкретни стъпки към вашето ново бъдеще. Съответно, болката ви учи на промяна. Болката ви учи да пускате миналото, да пускате това, което не може да промените, да пускате онова, което не зависи от вас и да правите реални промени във вас самите, във вашия живот, които зависят от вас. От вас зависи да поставите граници. От вас зависи
да изразите тези граници. И съответно болката и гнева са доста свързани и те обикновенно, когато са в по-висока степен, те съществуват заедно. Ако си мислите, че вас само ви боли, не, вие сте и гневни. Съответно е хубаво да изразите и двете чувства и двете емоции. Съответно болката е там, за да ви промени. Без болката няма промяна. Болката, мъката, тъгата, те ни учат на промяна. Те ни учат да пускаме миналото и да приветстваме новото. Без да ни боли, няма как да отлюпим тези слоеве от себе си и да ги пуснем. Без болката няма как сърцето ни да се пречупи и да се пропука и да пусне нещо ново вътре. Без да ни боли няма как да махнем нещо от нас, за да дойде ново. А без да сме уязвими, без да ни боли, няма как да приветстваме нови неща в живота си. Съответно, болката е нещо много красиво и нещо много хубаво, ако и се оставим, ако и позволим да премине през нас и след това да продължим с живота си. Точно за това е толкова важно да можем да скърбим за дадена загуба. Толкова е важно да можем да скърбим, когато човек си тръгне от нашия живот. Било то завинаги, под формата на смърт, или било то, ако се разделим с него, замине в друга държава, повече не сме заедно и така нататък. И двете неща представляват загуба. Съответно, за нас е ценно да можем да скърбим за тази загуба, защото ако не си позволим да поскърбим за тази загуба, няма как да дойде новото нещо. Обаче, ако застинем пък в тази емоция на скръб, ние няма как да излезем от това състояние, което вече е минало състояние, и да влезем в новото състояние, което е различно, което е ново, което ще ни напълни с различна енергия от тази, която е била, и нашата позитивна представа за бъдещето и за това, което е тук, ще ни помогне също така да пускаме миналото по-лесно. Когато вие успеете да намерите нещо хубаво в сегашния ви живот, тук и сега, и започнете да намирате все повече и повече хубави неща във вашия живот, да благодарите за все повече неща във вашия живот, които са тук и сега, които не са свързани с нещо минало, които не са свързани с нещо бъдещо, които са тук и сега. Вие всъщност ще можете да се свържете с сегашния момент, да го обичате и по-лесно да приемате новото, да приемате новите неща, които се случват, защото и в тях ще намирате хубави неща. И това е една смяна на вижданията и на възгледите и на начина, по който гледате на живота. И също така, както с гнева, така и при болката, има едни ключови въпроси, които да си зададете, за да разберете още по-дълбоко урока на болката. Съответно, това, което ви наранява от други хора, вие го правите същото към себе си и дори към други хора. Съответно, за да разберете урока на болката, се запитайте: добре, как това нещо, което другия човек прави, от което ме боли, аз същото го правя към себе си. Например, ако някой ви обижда и ви нарича имена, например, айде сега няма да използвам примери, но ви обижда. И вие се замислете в този момент, вие вътрешно обиждате ли се? Вие вътрешно казвате ли си грозни неща? И съответно, казвате ли такива думи на други хора? Ако не ги казвате, мислите ли си ги за други хора тези неща? Това е вашия урок от емоциите. Да разберете как всъщност това е вашата сянка. Как това нещо е там, за да ви помогне да интегрирате тази сянка и да решите да я промените. Защото вие може да видите: окей, аз също се обиждам по този начин, но няма да направя нищо по въпроса. Ами тази емоция ще продължи да се повтаря и повтаря и повтаря, докато вие не си кажете: добре, боли ме вече твърде много, не искам повече да ме боли, ами дай да взема да седна да направя някаква промяна с вътрешния си диалог към себе си и към околните. И всъщност тогава тази емоция ще спре да се повтаря, защото вие ще сте си взели урока от нея. И както говорих и в гнева, чувстването на болката, чувстването на всяка една емоция е ключово звено преди интегрирането на урока. Ако вие не си позволите да чувствате емоциите, урока няма как да дойде. Но ако само чувствате, но не интегрирате урока, не разбирате какво ви учи тази емоция, тя няма да спре също така и ще си остане и ще се появява в различни видове ситуации. Точно затова е толкова важно да излекувате нараняванията си от родителите. Например, от баща, от майка, от баба, от дядо, от всички от тези значими възрастни, които са били около вас, като сте били малки. Защото ако тази рана си е застинала там, вие не сте почувствали тази емоция, не сте излекували, не сте си взели урока от нея,
Тази болка ще се повтаря във всички други значими връзки във вашия живот. Интимни партньори, приятелства и така нататък. Колеги, докато вие всъщност не се светнете. На мен всъщност първата ми болка е била, например, от баща ми или от майка ми или от който и да е било там. Когато преминете през тези емоции, свързани с майката, бащата, бабата, дядото, whatever, тогава всъщност вие ще може да си интегрирате този урок напълно и да не се повтаря това нещо във вашите други отношения. И също така е много ценно да разберете, че когато работите с родители, когато работите с такива травми, свързани с вашето детство, е много важно да започнете освен към себе си да го правите това нещо и това поведение да го променяте към себе си. Е ценно и важно да го променяте и към въпросните възрастни, от които сте почувствали това нараняване, защото повярвайте ми, те се чувстват по същия начин, както и вие. Защото, както казах, една емоция е двустранна. Както се чувствате вие, така се чувства и другия човек. Може да попитате, да разбъркате, да видите и ще осъзнаете, че всъщност това е двустранно нараняване. Когато започнете да лекувате себе си, това е супер, прави големи промени, но истинските промени идват тогава, когато направите и тази промяна към другия човек. Ако, например, някой ви е обиждал от родителите ви, вие започвате да си казвате хубави неща, но след това започвате да казвате и хубави неща към този родител. Но не е фалшиво и не е защото така трябва, защото наистина ги чувствате и ги мислите тези хубави неща, които му ги казвате на този човек, но това е много дълъг път, който се минава в терапия. Разбира се, ако имате нужда от някаква подобна терапия, може да ме потърсите, долу са контактите за мен, дали за NLP коучинг, дали за психология, дали за Human Design, на ваше разположение съм. И общо взето това беше от мен за днес. Чакайте да видя. Да, след малко трябва да тръгвам след 5 минути за летището, защото отивам в Гърция, в Миконос, за втория ретрит, който правим на Заживей дизайна си. Уникален, феноменален. Между другото, не знам защо не съм говорила за него в тези видеа. Нямам представа, но да знаете, правим ретрити поне 2 пъти в годината в Миконос, уникални, феноменални за една седмица, в които се случват невероятни промени. Хората буквално си тръгват различни, нови, но повече за това нещо може да ми пишете, да питате кога е следващия, защото сега се сещам да го спомена за пръв път. Както и да е. Това беше от мен за днес. Обичам ви, целувам ви и до скоро. Чакайте! Обещала съм си във всяко едно видео да казвам лайк, сабскрайб, коментирайте, пишете, разпратете каквото сметнете за добре, защото много помагате на канала и на тази информация да достига до повече хора. И ако смятате, че е важна, ценна, ще съм ви много благодарна. До следващото видео!